Добро утро, мили хора! Знам, че много от вас си имат работа с засилена тревожност, че тя ги съпътства в ежедневието и им пречи да живеят живота си спокойно и по начина, по който биха искали. Знам, че и много от вас вярват, че тревожността издава слабост на характера, мислят си, че имат слаба психика, но всъщност нещата не стоят точно така. Тревожността е един сигнал от нашето тяло и психика, че нещо в нас има нужда да бъде чуто, видяно, разбрано и да настъпят съответните промени, така че да започнем отново да се чувстваме спокойни, да се чувстваме балансирани и в хармония. Така че не си мислете, че тревожността е ваш враг. Погледнете я като сигнал, който да ви помогне да се справяте все по-добре и по-добре занапред. Хубав ден на всички! Аз съм Екатерина Ангелова и ви желая прекрасен ден!